Зажди! Мишка, трима толкова пас. Мишка, сме на дискус, на дискус. И дизел хейтър. То с пак BMW хейтър. А, BMW хейтър. Ай, ми сме трима толкова пас. Какво, дизел само дънки? Да, и че и те са грозни между. Я почне да плюш дизел, давай. Ма за го да плюш дизела, вие са събрали тук някаква сетка дизел маняци, брат. Дизела нито има обороти, нито варикат хората и харчи много. Направо им кажи там където свършат те и почва бензина, те им кажи. Не брат, тук си банда сектанти. Това е направо гъма сутра хейтър на дизел. Хейтър на дизел, да. И Мартин Чуток. А, дай, но и 4. Аз загледам се, аз газ няма да сложа. Те и вика. Газта има по-голямо октаново число. И смисъл, не си го слагаш ти да ти става економично, а да ти вари повече колата, защото газта, нали, има по-голямо октаново число. И Димек гори повече. И Димек вари повече. Плащаш по-малък данък. Газта я зареждаш на 80 стинките и че кой плащаш? Шапота! Дама на газта ни вари, брат. Как ще ни вари, брат? Бензин само козачка ти за само бегачка. Я гледам мазата, брат. Е, мазата, брат. Мазда. Мазата, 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 6, брат. Ръждата, ръждата. Ръждата е важна, брат, я го фара. Ръждата е важна, брат. Ей го те деса, те го Мартин Чупак, тук ще наплюй. Ето е CD обаче. Ето е брат, C220 CD. Ей го саксо. И... Ей го нашето саксо. И ето го нашия дирижа. Now you know you should've ducked, nigga. Now you fallin' for my uppercut.